Какво е да си денди? Каква е връзката между това и декаденството? Какви примери имаме за такива хора и това негативна оценка ли е за тях и за поведението им? Днес си говорим заедно с Стоян Ставро и Николай Колев за една от най-декадентските ни теми до момента, адски плътна с примери и цитати от произведения от 19 век, изцяло благодарение на нашия гост Николай. Това може би е една от най-интересните теми, които сме правили през последните година, година и половина от гледна точка на култура. Така че много се надявам да ви хареса. Приятно гледане! Есенцията на декаданса, на литературния, на естетическия декаданс, декаданса като modus vivendi, говорим за втората половина на 19 век, но той има отношение към неговото зараждане в началото на 19 век в Англия, като че ли най-добре и най-чисто задава Теофил Готие, този любим на мнозина френски поет, писател, теоретик на литературата. И това е тъкмо в един предговор към поредно издание на Цветя на злото на Бодлер, вече мъртвия Бодлер, който към момента до появата на Робер Монтескю, един граф, който е също изключително емблематично френско денди, когато ще видим в много текстове като прототип на техните главни герои. Това е Дезесент в романа Наопаки на Юис Мам и Оскар Уайлд. Той в целия си живот копира този човек, поведението му, както и Лорд Хенри Уотън, главният герой в романа Портрета на Дориан Грей, е също епигон на същия Робер де Монтескю. Теофил Готие в предговора си към Цветя на злото на Бодлер ще каже следното. Стил, който неточно наричат декадентски, който е само крайната точка на зрелостта, до която е достигнало изкуството, огрято от полегатите лъчи на старещите цивилизации. Изкусен, сложен, еродиран стил, изпълнен с нюанси и търсения, който постоянно разширява границите на езика. Заимства от всички специални езици, черпи цветове от всички палитри, тонове от всички клавиатури, стреми се да предаде най-неуловимото в мисълта, най-беглото и най-смътното в очертанията на формата и за да ги предаде, се вслушва в едва доловимите откровения на неврозата, в признанията на застаряващата страст, която потъва в поквара и в странните халюцинации на фикс идеята, които довеждат до лудост. Този декадентски стил е последната дума на словото, призвано да даде израз на всичко и прехвърлило всички граници. Но това е естественият и неизбежен език на народите и цивилизациите, у които изкуственият живот е изместил естествения и е развил човека непознати до тогава нужди. Противно на класическия стил, той приема мрака, в който бавно се гърчат лаврите на суеверията, изпитите призраци на безсънията, ужасите на нощта, огризенията, които подскачат и се извръщат при най-малкия шум, чудовищните мечти, които само безсилието може да спре, тъмните плодове на фантазията, които биха смаяли светлината и всичко онова тъмно, смътно и ужасно, което душата е скрила в най-дълбоката си последна гънка. Брутално! Абсолютно брутално. Аз след застаряващата страст се изгуби в автобиографичния препад. В коя гънка? Не знам вече, много гънки станаха. Беше препаратката. Това между другото беше меко казано цветущо. Нали, смисъл, то мина през цялата палитра, описвайки палитрата. Описвайки палитрата и нещо много важно. Презумпцията към този текст е, че всъщност декаданса или по-скоро упадъка в никакъв случай не е разпадък и не е отпадък. Нали? Това е категорично. Mm-hmm. Тоест, по никакъв начин не работим с термина като пеоративен, поне що се касае до естетическото. Не работим с него като пеоративен, по никакъв начин не санкционираме чрез този термин, а напротив констатираме едно изкуство, една мода, разбира се, едно отношение към самия себе си, като към произведение на изкуството, което можем да мислим само през позитива, макар че волята на тези хора на изкуството от средата и късния 19 век върви по линия на това да се саморазнищят през изкуството, което правят. И като че ли това в най-малка степен е част от духа на времето, защото това е точно времето, когато ще започне да избоява една нова светска наука,
психологията, впоследствие и психоанализата, без по никакъв начин да твърдим, че Готие посещава сказките на Фройд. Може би някой сеанс на доктор Шаркова в Салпетриер, нали, някоя хипноза, знам ли. Но това са хора, които са в състояние тотално да се самоизследват, да си направят автовивисекция и да покажат всичко. А те наричали ли са себе си упадъчни? Защото ти каза, нали, че всъщност няма пиоративност, няма нещо отрицателно в тая дума. Някой друг ли ги е нарекал декаденти? Мисля, или самите те? Самия текст на Готие почва с това стил, който не точно наричат декадентски, но по-късно той взима думата декаданс. Харесва му и започва да играе с нея. Има кокетство. Да. Има кокетство, има кокетство с мрака, има кокетство с целият този демонизъм, който ще избие около това и то ще съвпадне с поредната вълна на готиката, защото това вече отиграно късно 18 век в литературата. Вече имаме първа вълна на готическото, имаме и Маркиз дьо Сад, имаме цялата тази литература, която обаче е много по-кастрирана, много по-вгледана в самата себе си и някак човека зад нея ми липсва. Тези хора са толкова обсебени сами от себе си, че наистина са в състояние да се саморазнищят, нали, ако тръгнем от анализис, че разнищване. Нали? Те са едни пенелопи, които разтакават одеялцето на собствената си психика, разнищват го до най-малкото. И ето какво пак ще каже, забележете, Готие за самия Бодлер, сега ще си намеря цитата. Той вече не живее, а е зрител на живота. Всяко усещане става за него предмет на анализ. Той се раздвоява неволно и по липсата на друг обект започва да дебне самия себе си. Когато не разполага с труп, той ляга върху черния мрамор и чрез често срещано в литературата чудо забива скалпела в собственото си сърце. Добре, това в смисъл буквално до този абзац. Не, аз ще да кажа, това е някакво проявление на хипериндивидуализъм. Егоизъм, да. Да, т.е. нарцистичен егоизъм. Ти да привнесеш отвън, да привнесеш нещо, така че да, нали, евентуално да си проявление на някакво изкуство. Нали, съответно, ти да си изкуството и съответно ти си това. Но примерно с последната добавка, някакси идентичността почва да се размива в някакъв смисъл. И когато идентичността се размива, тогава не е ли нещо... Мисъл, ти рано ставаш страничен наблюдател на това, което си ти. Тоест като някакъв анализатор. Съедно ти си повече от това, което си ти физически, а има нещо като, не знам, като друга перспектива, един вид. Според мен тук има една безкрайна игра на ексхибиционизъм и воайорство. И двете едновременно. И това е много, много характерно конкретно за френския декаданс. За разлика от английския, който е малко по-камерен, малко по-кокетен дори, ако ще. Никак не е случайно, че основният атрибут на френския декаданс от средата и късния 19 век е лорнета. Част от поведението на декадента, и това е заимствано от дендизма, и може би ще е добре да кажем няколко дни за дендизма, и какво е лорнет. Ами, това са едни малки училца, които почти не работят като такива, те могат дори да не са с увеличителни лупи, но самите те са произведения на изкуството и са с една много изящна дръжчица. Обикновено въпрос на средства, разбира се, да си позволиш достатъчно красив и скъп лорнет, с който да ходиш и да оглеждаш хората около себе си. Но лорнет едновременно и твоя маска. За да стигнем до там, аз след малко ще разкажа повече за дендизма, има едни изисквания за вяло и дистанцирано поведение. Едно от много големите дендита от ранния 19 век в Англия, това е лорд Дизраели. Нашата история, той е така зле известен като министър-председател на Великобритания. Известен е с това, че по време на руско-турската освободителна война, той категорично не е на страната на България и някак България не го обичат. Но този човек през 1828 година ще публикува един роман, който се казва Вивиан Грей. Части от това име ще видите по различен начин да проблясват в творчеството и в биографията на Оскар Уайлд. Младият Дизраели е перфектното денди. Той до такава степен влиза в ролята на дистанциран, вял,
отнесен, леко мързелив. Не от този свят. Не от този свят съзерцател и играч, разбира се. За него се разказва един много интересен случай. Анекдотите за живота на тези хора са толкова интересни, колкото и текстовете им. Той присъства на някаква тенис партия. И тенис топката пада в краката му. Той се навежда, вдига я и я подава на човека до себе си, моляки го той да я върне обратно, с аргумента, че той никога не е правил това. Не е хвърлял топка. Което пък ми напомня един друг текст от 1847 година на Уилям Текери, роман за книга за снобите. Може би ви е попадала. Той има едни такива описания. Благородника е на лов. Благородника е на лов. Сам за лисици, но този прословут лов, който Оскар Уайлд нарича глупавото гони негодното за ядене. И трябва да стреля, но защо не му се получава лова? Защото той не може да си позволи да си носи пушката, не може да си позволи да я зарежда. И само неговите слуги... Да, той може само да стреля. Неговите слуги, и такъв, в които също има иерархия, съответно, един е специализиран в носене на пушката и в подаване на, него, на лорда, а другия в най-черното, в зареждането й. И докато това стане през трима души, лисицата е няма. Негодното за ядене се е спасило. No. Да, има какво да кажа много за английски. Да. Тук, това е само дендизъм. Искам да отворя една много бърза скоба. Това, нали, към момента ми е толкова чуждо, освен като презвиц даже звучи. Нали, това е едно за английския лорд, нали, където е такъв презрителен, обаче толкова отдалечен от живота, че, нали, смисъл, чак ти звучи абсурдно. Съответно, тук мисля, че наистина и за слушателите малко да мога да се върнем назад и евентуално да дефинираме малко неща. Примерно това цялото нещо дендизъм, откъде се появи? Защото ние сега, нали, започнахме първо с... Нали, ами, има ли господин Денди в това име, да, който се появил? Има неколцина денди люде в Англия, чиято поява в началото на 19 век е някакъв вид модна аномалия. Това са хора, които категорично настояват, че трябва да полагаш непрекъснати, съвършени грижи за външността си, което обаче по никакъв начин не предполага блъскане в фитнес залата. А предполага ли пълноженственост? Предизрели вече да. До този момент не. Парижкия дендизъм от средата на 19 век вече става доста изнежен и женствен. Съвсем тенденциозно. Ранният английски дендизъм съвсем не е такъв. Той е просто провокация. Той е просто точно виц. Той е точно като вицовете за сър Джон. Не случайно първият денди е Джон Брумел. И той е точно сър Джон, който почиства обувките си с шампанско и така нататък, и така нататък. Който бяга от Англия и завършва живота си във Франция. Но той задава трите първи основни правила на дендизма. Първото правило гласи Нил Адмирари. Нищо не трябва да те учудва. След което да направиш нещо неочаквано, запазвайки безстрастност, и третото правило е да се отеглиш в мига, в който си предизвика интереса към себе си. Тези правила от тук нататък ще се разработват до Оскар Уайлд, който също се държи в този стил, и ще изискват да нарушаваш правилата в рамките на правилата, да си ексцентричен и ведро непредсказуем, винаги съобразно добрия тон и с безупречна светскост. Забележима незабележимост е едно от изискванията, добре обмислена небрежност, аристократична безметежност, безстрастност на лицето, управлявайки себе си, управляваш света и никога да не разкриваш какво те вълнува. Значи това е и поза, и протест. Протест срещу всичко първенюшко, срещу всичко лъскаво. Те са перфектно облечени, но никога дрехата не трябва да бъде нова. Когато Готие разказва за Бодлер, съвършеното парижко денди, той казва, че Бодлер махал целият гланц на новото от дрехите си, като умишлено ги търкал, за да изглеждат носени, но задължително чисти. Ризата се сменя 3-4 пъти на ден, това е изискване на Джон Брамел. И от тук нататък героите в денди романите, това вече е много любопитно. От Брамел ние имаме цикъл от романи, които се пишат в рамките на десетина години, които ще основоположат тази мода, и от модна аномалия всъщност дендизма ще стане мода. Тук в интерес наистина да веднага, нали, всеки един от нас може да захапе някаква част от това описание в неща, които виждаме в момента.
От най-баналното, нали, това, което каза, нали, не може да имаш изражение, то е още известно на повечето ни слушатели като resting bitch face. Нали, смисълто това е класиката. Явно има неща, които са, нали, непреходни. Но също това, което описваш, че дрехите, нали, не трябва да са нови, обаче да са с някаква конкретна естетика. Са, дали е износени по някакъв конкретен начин, така че да дават конкретен вид, дали е нещо подобно. Всъщност това го имаме при серия субкултури в момента. Точно дали така, ще да. Скейтери, дали ще хейтери, дали, дали ще са просто хипстери. Да, има различни вариации съответно. Може би хипстерите, да. Не бих си представил денди на скейт. Това е абсурд. Това е, той не може да хвърли топката за тенис, да. защото 15 минути подрязва храстите с рози в двора си, например, в случай с Дизраели. Това е абсурд. Плюс това, не трябва да се потиш по никакъв начин. Хигиената е номер едно. Това са хора тотално обсебени от хигиената и в този смисъл хипито не би могло да бъде денди. Докато хипстъра би могъл да бъде денди, дори защото може да си позволи да си купи тези скъпи дрехи от скъп бутик втора или трета употреба, нали? Което също е писък. А може ли да кажем, че всъщност това е някакво обезсоляване, не само на емоциите, защото доколкото знам, те са доста, доста голям конфликт и с романтиците, нали? Изобщо с романтизма. Да, нали? Това, какъв романтизъм? Нали? Тоест те обезсоляват тялото, емоциите се превръщат буквално в манекен на самия себе си. Точно така, изкуствен човек, който по никакъв начин не е себе си, но точно поради това е изцяло себе си и има пълен контрол над нещата, без да полага никакво усилие. Такова изтотяване, изсушаване, обезсоляване. Съзерцател, бавен, присъстващ и дръпващ се в момента на предизвикания интерес. Това да се движиш бавно, при френските дендите се концентрира. Абсолютна мода е средата на 19 век в Париж, да ходиш и да съзерцаваш костенурките в зоопарк. Ти си ми разказвал нещо да друго за костенурките. Да съзерцаваш костенурките и не само. Mm-hmm. Да си отглеждаш костенурка като домашен любимец и да я разхождаш по центъра на Париж на каишка с лорнета си, който веднъж те скрива, но втори път чрез него ти гледаш лорнета. Другия. Нали? Точно тази игра на... Бикините на очилата. Точно така. Бикините на очилата. Да. Значи, и ти вървиш толкова бавно, нали, че всеки може да те разгледа и да види всички детайли от облеклото ти. Колко важен е лорнета, манекен и връзката. Връзката или шалчето, или там каквото папионка, е. Не? Ни още не е рано за папионка, връзка и шалче. Да. Не случайно Уайлд ще каже в последствие, че добре завързания възел на вратовръзката е така гарантираният ти вход към висшето общество. Въобще, това е критерий. Аз се притеснявам дали не бързам или съответно изцяло странична тема, но какви са интересите прямо на тия хора? В смисъл, нали, освен по-скоро, очевидно те сами за себе си и съзърцанието и, нали, създаване на това изкуство, което са те са им интереси. А имат ли, защото, нали, повечето различни групи, нали, които са по-специфични, нали, романтици и така нататък, те имат конкретни, може да са политически интереси, може да са, нали, икономически, може да, нали, може да характеризираш през серия от другите неща, които са им интересни от света около тях. Мисля, какви са техните? Само чисто естетически? Чисто естетически. Да. Във всичко това, разбира се, има категорично елемент на отпор, на протест, на... Но това е перформативен, позьорски протест, по-скоро, на едни конфликти, които в този момент довежда до това аристокрацията все повече да се оттегля на нейно място, все повече да идва буржуазията. Те се държат аристократично, но малцина от тях са такива. Подиграват самите аристократи, подиграват буржуата. В това отношение е много любопитно, много любопитен механизма, по който авторите на тези романи стават абсолютни звезди. Това са хора, които се опитват да се домогнат до най-лъскавите и най-скъпите аристократични клубове. Уайт или сетя другия, който беше. Като част от тези клубове са много интересни, защото в тях има допускани и жени. Примерно има един лондонски клуб, в който има 10 дами, които са като нещо като висш съвет, и те са единствените, които казват какво да се случва. И всъщност всичко, целият този бум и превръщането на дендизма в мода става благодарение на изключително добрите PR трикове на един издател, който се нарича Хенри Колбърн, който издава тези три романа. Пелем, Тремен и Вивиан Грей. Това са трите романа, съответно на Булверлитон, Робърт Уорд и Дизраели. Те излизат между
1825 и 1828. Тоест, едно Денди е задължително и да е автор да пише такива романи. Ами не е задължително, защото особено да. Първи от този, т.е. мисля, че Робърт Уорд, ако не се лъжа, се опитват изцяло да запазят анонимност и до последно не се знае кои са авторите на тези романи. Да. Но романите като такива стават изключителен хит и ги правят много богати, разбира се, защото ти можеш да си позволиш да бъдеш това, ако си много богат. Героя на Дизраелия, той е абсолютно автобиографичен този роман, Вивиан Грей, проектира целия си дом в розово, в розов мрамор и най-важният акцент от дома му, пак поради вменичаването на тема хигиена, е неговата розова мраморна баня с два огромни пюпитера на единия, на който слугата му слага неговия вестник, а на другия неговата закуска и той стои с часове там, чете, закусва и си къпе. Не знам дали паралела изобщо може да бъде направена, обаче в някакъв смисъл звучат като панкарите на 19 век. До някъде, през нещо като глемарите, може да. Би, или като глем-рокери. И като американски психар дори, защото даже в един роман има и чисто криминален елемент. Много хубава аналогия. Има точно този момент на тотално вманечение във външността си богаташ, който е доминатор, който е хищник. И на когато всъщност всичко му се развива в въображението, както става ясно накрая на американски там психи. Много голям наратив е конкретно за виста. Там, там това е движещия двигател, докато при тях по-скоро не по-скоро е. По-скоро не. Това ще вкара емоция, човек. Не. Ще вкара емоция, добре. Да, тя е. Макар ще ние имаме достъп до вътрешния свят по-скоро в американски психар, който не знаем дали не е мотиватор и при тях. Нали? То зависи как го проявяват навън. Там трябва да си покер фейс, такива неща, изобщо не ти пука. Нали? Да. Това много ми хареса като хищник. Абсолютният хищник, който обаче е отвъд, това е много важно, отвъд дарвинизма и опита за конкуренция между видовете. Той е над тях именно, защото е и който не се интересува от плячката. Плячката да, е без значение. Да, важно точно. Е да си хищник. Да. Плячката е, това, е без значение. Да. Много интересни са правилата, които Колбърн създава за писане на роман. Той буквално издава наръчници. Как да го напишеш роман? Денди роман. Така, Денди има ли специално име на този вид романи? Модерен роман. Буквално е модерен роман. Първо заради модата и второ заради това, че той става много популярен, в този смисъл модерен. Например, тези романи, едно от изискванията. Клуба с аристократите. Задължително трябва да го има клуба с аристократите. Там това като е сцена. Категорично, като и разказ. Там да се развива действието. Да има тайна, да не се разбират кой кой е. Дори когато романа излиза, започват да издават едни притурки, не... Допълнително може да си купиш таблица с ключове, по които да се ориентираш кой кой е в романа действително. Тоест има един силен елемент на жълтина и да разбереш коя лейди в романа, на коя реална лейди от клуба отговаря. И всякакви такива трикови игри. И то струва по-скъп от самата книга, който също сигурно. Е скъп, да. И което ми напомня един мой много любим вид за сър Джон. Нали можем да си казвам? Абсолютно задължително даже. Сър Джон е все още ученик в Тринити коледж и преподавателя по литература им казва, че трябва да напишат роман, кратък роман, кратък разказ, извинявайте, кратък разказ, който трябва да има четири задължителни точки, по които да бъде конструиран. Първо, казва преподавателя, действието трябва да се развива сред аристокрацията, защото всичко хубаво в Англия става там. Задължително да бъде, да има религиозен елемент, защото британците са силно религиозни. Трябва да има загадка, някаква загадка, която да се сплете и ако е възможно да има секс. И сър Джон, младия сър Джон е готов на втората минута. И неговия кратък разказ е следния. О, Боже, възкликна херцогинята. Май съм бременна. От кого ли? Това е абсолютно дендийска схема. Как да направиш перфектния разказ? Боже, присъствам. Веднага влиза на сцената. Но наистина остава този въпрос. Всъщност тези хора, наистина, в тях няма някаква критична. Ти каза в началото, че може би има някаква критика срещу буржуата и така. Но тя е по-скоро поза. Да. Реално те се опитват да направят точно тая естетика, в която няма цел. Тоест, те се опитват да демонстрират някакво поведение, в което няма цел. Така ли, те искат да изчерпят тая хигиена, която прилагат по отношение на емоциите и на бактериите си, прилагат по отношение на целите си. Или имат все пак някакво? Абсолютна стерилизация. Да. Ние не знам какво значи джентлмен. Има много дефиниции какво е джентлмен. И ако ние ги сложим на масата, те ще са малко като дефинициите на категорията смешното в естетиката. Нали, от Аристотел насам, който има огромни определения. Ако всичко това го приложим към един обект,
той съвсем може да не ни е смешен, дори напротив, може да не е фатално тъп и скучен. Същото е и самия Дизраели казва, не е важно да се обличаш така, че да кажат, вижте колко добре е облечен, а да кажат, вижте какъв джентълмен е. Само по облеклото. От тук при Уайлд има един такъв много интересен момент. Той го копира от героя на героя Дезесент на Юисман, чийто пък прототип е Робер де Монтескьо, този френски барон Денди. За да видим колко са литературни тези хора, колко чупливо естетични са тези хора. Пред дома на Уайлд... Кой е Уайлд? На Оскар Уайлд. Оскар, добре. Така, историята е следната. Пред дома на Дезесент, героя на Юисман от романа Наопаки, който е библията, така наречена, на дендизма, редовно излиза да проси един човек. Това е на една централна, много скъпа парижка улица, съответно къщата му е богата, лъскава, великолепна фасада. Дезесент никога не му дава милостиня, но кара шивача си, който е един от най-скъпите и модни шивачи в Париж, да му ушие дрипа, която да е в тон с фасадата, пред която проси. А, да. Това каза всичко. Уайлд, който е обсебен от този роман, това е Yellow Book, книгата с жълта подвързия, която лорд Хенри Уотън дава на младия Дориан Грей, с която той го покварява. Това е самия този роман, който Уайлд вкарва в своя роман. Метанаративи. Уайлд така разказва, че разхождайки се там вече в някакъв парк в Лондон, го спира някакъв човек, който проси, и той му казва: човече, ти нямаш нужда от пари, ако имаш нужда от пари, отиди открадни, ти имаш нужда от стил. И се блича редингото си и му го дава. Ама това, нали, между другото, 100% има такава модна линия с дрипи. Всъщност някой от... Еми, гръмч модата беше такава преди време, която си... позалезе. Абе, през последните години също имаш. Има, повече се, то е някаква комбинация от някакъв хипермодернизъм и накъсани неща. Сега, като се започна от баналното, от дрипави дънки и така нататък, до някакви такива много дълги тениски, които са незашити накрая с дубки и така нататък. Естетически неприемливи. Целият постапокалиптик стил е такъв. Да. Че оттам отръгва. Искам само още едно нещо малко да адресирам. Тоест, все пак те произвеждат някакво изкуство, което не е тях самите. Тоест, те могат да пишат някакви романи. Има ли такива, които минават и през някаква друга форма? Мисля, има ли, картини, музика под някаква форма? Има ли нещо, някакво проявление, което е свързано с някакъв такъв друг домейн? За музика много трудно бих се мога да поровя и да видим кой доколко се дендее, ако можем да изобретим този глагол. Кой от композиторите, по-известни от края на 19 век, се дендее? Форе или знам ли кой? Отвъд литературата, изобразително изкуство, разбира се, това са символистите във Франция. Ох, ще се сети името, извинявайте. Той е доли и ме сложихме днеска на маса. Сред британците също цялото движение на прерафаелитите, категорично можем да настояваме, че е такова. Те занимават с рисуване. С художниците прерафаелити, които имат един крайно маниерен, префинен стил, които рисуват предимно британската митология, силно казано, но рицарски елементи. Рисуват по Шекспир, рисуват по крал Артур и така нататък. А това не е ли някакво усилие? Смисъл, точно ако... не трябва ли някой друг да го пише този роман, па те да го диктуват? Не е ли по може би не са просто толкова богати. Че да си позволят и това. И това образовани хора. Това са хора, които повечето имат образование. Да, категорично. Да. Изключително образовани хора. Може да действа. Усилието към образование е окей. Да. Меко казано. Меко казано, английски естетизъм, например, това е цяло движение предимно в университетските среди. В този смисъл, нали, този бум е до голяма степен, поне в Англия, университетски, Оксфорд, Кембридж. Той е малко като българския феминизъм, университетски, не излиза на улица. Някакви нърдове. На 19 век. Пейтър, например, един от големите познавачи на Ренесанса, също много повлияващ, Оскар Уайлд. Саймънс. Много сериозни, такива задълбочени изследователи на античността, на Ренесанса, но такива едни малко
стерилно живеещи, замръзнали в маничаването си, в текстове. Но и хора. Като поза замръзнали, не просто замръзнали. Включително като поза замръзнали, да. Може би с изключение на Уайлд, който се опитва всичко да разбие и да разчупи и както виждаме, плаща много скъпо за това. Аз точно това се чудах, дали има пък някакви отделни течения по-скоро, към които се преравняват различните видове дендита. Смисъл, дали може да си представяме такива, които са по-скоро... West Coast срещу East Coast. Точно така. Ти го описа преди маничко, нали? Смисъл, дали не беше в съизвестния предварителен разговор, вече не си спомням. Смисъл, нали, имаш бялата риза, нали, имаш, нали, има някакъв реквизит, който може да си представим, обаче има ли по-скоро различни начини, по които може да се постигне? По-скоро не. Не е като Байрон да, и Шели да се карат с така наречените лейкисти, или езерната школа в английския романтизъм, тези по-съзерцателните, като Уърдсворт и Колридж поети, докато Байрон и Шели, нали, бесни революционери, ходят по света, правят революции, да, да. Единия мре в Италия, другия мре в, не в Женева, пардон, другия мре в Гърция, участва в война и прочее и прочее, нали? Тези усилия за едно денди са по-скоро дори скандал. Дори като конфликт помежду. Не, дори като... Няма сила няма дори време за конфликт. За това. Да, и сили, и време. И интерес няма. Явно това е. Може би... Нещо интересно, но това пак не е вътрешен конфликт. Оскар Уайлд има едно есе, тук наричам есе, то се нарича Перо, четка и отрова. И той описва живота и творчеството на един британски художник, който се нарича Уайнрайт. Той твърди за него, че той е съвършеният лондонски денди, защото въвежда модата да се носят лимонено, жълти ръкавици и така нататък, и така нататък. Този човек постепенно изтравя роднините си. Тоест, съзнателно, тук вече има съзнателно. О, да, напълно да. Съзнателно. Той просто иска да прибере средствата им, за да живее като истински денди. Защото това е скъпо упражнение. Не става с блокиране на магистрали и 150 заплати или там колко, нали? Това не е денди. Да. Уайлд обожава този художник, той е арестуван в един момент, осъден е и прекарва доста години в затвора, може би целия си живот в затвора, защото успява да тръшне доста роднини. И по време на процеса го питат, добре, ти отрови братовчеци, от когото наследи на Пикадили стрит, еди каква си къща. Отрови леля си, защото от нея наследи, еди каква. Защо за Бога отрови жената на брат си? Казвам ми, тя имаше много дебели глезени, това е непростимо. Обаче колко добър е бил в наследственото право. Знай кой точно да отрови, за да наследи от него. Нали? Смисъл, много добре ги е знае правните неща. И Уайлд ходи при него в затвора и беседват. И той казва, че около него в затвора започват всички изкушени, млади, образовани, търсещи люди, се стичат при него в затвора, за да си беседват. Дори прави един анализ на творчеството, как след всяко ново отравяне, как започва да доминира едно отровно зелено в картините му. И е много тъжно, защото всъщност самия Уайлд, попадайки в затвора, не намира такова изискано обкръжение. Напротив, неговия затвор е каторга. Рединг. Това, което казваш, всъщност може по-скоро изключение. Тази в случай имаме някаква трансгресия, и то очевидна, противоправна. Да. Ли, нарушаваш, виждаш в затвора и прочее. Може да кажем, че това по-скоро трансгресивността да, е по-скоро е изключение при дендизма. Да, категорично е изключение, защото всичко трябва да бъде в рамките на добрия тон, на добрия вкус. Да нарушиш закона в рамките на закона. Да нарушаваш правилата в рамките на правилата с една безупречна светскост. Тоест, ние това, с което започнахме, че в крайна сметка, нали, това е прочит през положителното, нали, те все пак се, нали, с това малко изключение, нали, малко, нали, всъщност те по-скоро имат някакъв етически и морален компас, чрез който се навигират, но това е в общо погледнатото, нали, какво е да си джентълмен. Да, общо погледнатото, но и във Франция, и в Англия ще се появят пробойни, ще се появят много силни нарушения на това. Един ще бъде Бодлер, най-малкото, отказвайки се от евентуалната кариера, която би могъл да има поради произхода от семейния си происход. Отказва се от наследство и така нататък. Рембо и Верлен.
радикалния скандал, тоталния скандал, че тези двама големи поети изведнъж стават любовна двойка. Скандалът е такъв, че още им държи мокро на французите. Преди няколко години имаше голям дебат във Франция дали Рембо и Верлен да бъдат погребани заедно в пантеона на поетите. И след много тежко гласуване не се съгласиха французите. И не са погребани заедно в пантеона на поетите. Рембо и Верлен, които са емблематичната любовна двойка сред тези хора. И разбира се Оскар Уайлд, който е толкова брутално смазан след този публичен скандал. Съд и така нататък, и така нататък. След него унищожаване на цял... Да му изгарят, изважат ги на да ги продават без пари. Нали, така, беше, книгите му, цялата му библиотека. Книгите му какво ли не, въобще поругаването е зловещо там, но и хора, които са били около него и свързани с него, изпадат в абсолютна немилост, художници, писатели и така нататък. Така че интересно е, че има я тази линия, това отклоняване, между другото, точно в този момент се появява и термина отклоненост, инверсия, обратност, точно за да назовем любовта, която не може да бъде назована, както пише в едно свое стихотворение любовника на Уайлд, лорд Алфред Дъглас. Младата психология се опитва да нарои понятия и те са безкрайно много и много любопитни, докато не се така осредни понятието хомосексуалност през 76-та. Но това те не го свързват с древногръцката, да я наречем хомосексуалност. Точно с това го свързват. Специално в Великобритания, точно с това го свързват и то е пак на ниво университети. Тоест нещо ренесансово. Това са, да, от една страна е линията, обръщането към ренесанса, всички рецитират поемите на сонетите на Микеланджело, които са адресирани към мъж, към Кавалканти. Сещат се и за Шекспир в крайна сметка. Първите 100 сонета също са писани за мъж, след това са другите 50 за смуглата лейди. И стигат и до Древна Гърция. И стигат и до Древна Гърция. И всъщност в текстовете на Древна Гърция те до голяма степен си въобразяват неща, които реално ги няма. Да, защото трудно с дендизма би го свързал. Ами да, трудно, много категорично. Трудно. Да. Те си въобразяват едни основания, които да легитимират това, което са тези хора, които търсят начина по който да се самосъзнаят. И не случайно Дейвид Халперин написва едно много известно произведение, което се нарича 100 години хомосексуалност, един текст, в който той настоява, че хомосексуалността е въпрос на самосъзнание. Имаме еднополови сексуални практики и в древността, но това не предполага хомосексуалност по никакъв начин. Това, че след... Ако отворим дори, ако искате, Стария Завет и видим как там ни разказват, към след две колена израилеви се избиват, победителите имат право да изнасилят победените. Това не е хомосексуалност. Нали? Това е просто форма на поругаване. Едните са горди от което, другите са унизени от което. Така както изнасилващия войник, който отива в съседната Украина, за да убива, изнасилва и неговата съпруга му казва, изнасилвай ги тези жени. Нека носят в отробите си руснаци. Това също не е подтик към сексуална наслада. Това е военен акт. Да, това е оръжие. Точно така, това е оръжие и това съответно не прави хомосексуални тези поругаващи чрез изнасилване войни. В древността и не само. Това не е идендизъм. И не е идендизъм, меко казано. Добре, тук смисъл, неясно съм, че най-вероятно не казваме това нещо, но това значи ли до някаква степен, че все пак дендизма води към това нещо? В смисъл, бихме ли казали, че... Свързано, да, защото нали, тук, ние можем да си представяме някаква серия от Вен диаграми, нали, където можем да си представяме като цяло интелектуалната общност, нали, спрямо, нали, доколко се препокрива, нали, с хомосексуалната общност, по какъв начин дендизма се препокрива. Тоест тук може ли да си представяме, че това е нещо като, грубо казано, изискване, да можеш да влезеш в това нещо? Не, категорично не. Или това са избори, са избори или дори като че ли за самите страни на дендизма са такива ексцентрични отклонявания. Отклонения. Боже. Както и в Русия. Ексцентризъм за дендисти. Това е много висока топка. Да, категорично. Както и в Русия. В Русия от края на 19 век има изумително добре работещи гей общности от артисти, аристократи, учени и така нататък.
и сред тях са много известни художници, писатели, композитори. Да, аз просто чух дали едното вика другото. Нали, смисъл, дали то е, тази естетика бива формулирана по някакъв начин вследствие. Но да кажем, казаш, че е екстрема. Кажем, че е екстрема. И е въпрос на избор. Да. А добре, имали ли са противници? Очевидно, тази екстрема имала своите противници и това се отразява в автобиография, в биографиите на някои от хората, които казахме. Имали ли са противници тези естети, заради, нали, защото очевидно този опадък, според мен, нали, от етика към естетика, т.е. няма емоция, емоцията и чувството е базисно за всяка етика и за всякакъв морал. Те отиват към една естетика, която е абсолютно ирелевантна от гледна точка на добро и зло и прочее, всичко е въпрос на, на форма, да, на показност, на поза и така нататък. 100% това е дразнено някакви хора. Изключително. Противниците на тези хора. Част от противниците са в самите университетски среди в Англия, да речем. Това се вижда по много интересен начин, в начина по който се превеждат античните текстове, в които има хомосексуални сцени. Например, конкретно за това. А задължително в английските преводи, онези текстове на Платон, Пирата, да речем, в които се появява дори, ако щете, намек за нещо между Сократ и Алкивиад, в текста остава непреведено, остава на латински или на старогръцки. Ако текстът е латински, се превежда на гръцки. Ако е гръцки, се превежда на италиански. Все пак остава в оригинал. Но винаги се превежда на друг език. На друг език. Но винаги се превежда на друг език, а не на английски, на съвременния тогава английски, за да не можеш да особена да цензура. Много особена цензура. Дори част от тези учени, като Уолтър, Петър и Саймънс, в един момент се оттеглят от университетските си кариери. Масовия вкус също в един момент започва да ги отхвърля, да ги подиграва. Една от линиите на подигравки. А, тук е момента, в който става субкултура или контракултура. Тук се превръща постепенно в субкултура и, съзнавайки, че се превърнала в субкултура, дендизма и впоследствие декаданса ще потърсят възможността да отговорят, превръщайки се в контракултура и казвайки, сега пък напук на вас ще го направим всичко. Е, тук вече трансгресивно и тук вече започва да се тропа с кръченци, много сериозно да се... По магистрали, как са, не са излизали? Ренбо и Верлен бягат по магистралите, бягат в Белгия, дали, вършат безобразия, нали, демонстрират нещо, което е неприемливо и това е техния протест. Тоест в този момент се появява някаква социална критика, някаква цел вече има. След като, тоест, някакси... И те изпадат в някакъв опадък на опадък, метаопадък, защото, нали, началото са успели да опазват покерфейса си, т.е. нали, някакси отвъд този свят, но в момента, в който, нали, от субкултура правят прехода си към контракултура, те се оказват, че са минали пика. Пика си. Ами късният Бодлер вече е един много трескав, много, много страдащ човек. Да, видимо, всъщност, страдащ. Как изглежда това нещо, мисля, като преход? Мисля, какво, нали, ние до сега описахме, нали, как изглежда Дендито. Нали, смисъл, той не реагира, нали, да, той е такъв, не показва емоция. Той не е заинтересован, нали, той е отделен от света. И след това, как бива интегриран в това ново проявление? Това, което се случва с повечето от тези хора, е, ако позабогатеят, ако са романисти, да речем, просто да се оттеглят в някои имения и да се наслаждават на парите си. Като поустарееш вече и трудно да си денди по ред други причини. Тоест, това е игра на моите. Играе категорично и то на младите. Може би дори е коректно да кажем, че декаденството по някакъв начин е недоволното от самото себе си, недоволни от самия себе си дендизъм. Когато понапълнееш, поплешивееш и се поскапе кожата ти, ако ти се напудриш с тези дрехи, с които се обличаш, ставаш малко като онзи герой от Смърт във Венеция на Томас Ман, с когото се вижда Ашенбах в самото начало на кораба. Възрастният гримиран човек с перука, с едно ярко червило, който търси млади партньори. И наистина разгъването, разгръщането в староста, прехождането към староста наистина е обречено на една смърт в Венеция или в Оксфорд или в Париж. И тук всъщност виждаш този преход от дендизма към декаденството. Да, в някаква степен, макар че и Рембо, и Верлен, и Бодлер са едни млади декаденти. Да. Най-малкото Рембо не успява и да остарее.
Та между другото, много ми харесва, че това като, като намерение, дори някой да не се идентифицира като декаденци или като каквото и да е, нали, намерението все пак да, да устарееш, обаче някакси да продължаваш да правиш същите неща, които си правил като си на 20, нали, просто като намерение да. Е, е завинаги с нас. В смисъл, продължава да има мъже на по 50 с скини дънки, нали, с тениски, които ни им стават, нали, с цялото нещо. Декаденци са обаче. Да, то, то просто... Но не... е някак неучтив. Да, да просто е... Неприлично. Някак е неучтив. Не, окей. Ами да, самата старост се опада, в крайна сметка. Самата старост се опада. Не може да си играеш с нея. Тоест, кокетството с това вече става нещо различно. Да. Не е онази игра на, на дистанцирано, защото смъртта през старостта, т.е. самата старост, самата смърт не, но старостта те вкарва в играта. Искаш и не искаш, нали, вече те боли, вече се, нали, трябва, да, трябва много по-голямо усилие да положиш, за да, да, за да изглеждаш, че си извън играта, но си в играта. Що му старяваш си в играта? Я ще дам пак този литературен пример на Томас Ман, самия главен герой на Смърт в Венеция, умира така. Той издъхва точно в невъзможността си да се присегне и да докосне младостта, защото това е трансгресия. Това е едно непълнолетно момче. Абсурд. Но с боядисана коса, която, че, която боя се разтича от потамо, когато го напича слънцето и температурата от холерата. И в крайна сметка това е края. Това е упадък. Абсолютният упадък. А Дориан Грей е точно обратната, да, утопия, че мога да остане в младостта. Точно така, така също играе. Вижте как самите тези автори обаче санкционират героите си. Уайлд санкционира Дориан Грей. Заради... Убива. И Уисман санкционира Дезесент. Той е с някакви храните от стомашни проблеми и той се съсипва от това какво не може да яде, от някакви болки в стомаха, някакви гърчове. Така че самите тези автори, които настояват за тази неморалност, както Уайлд настоява, Наказват собствените си, собствените си герои, но не мога да не цитирам пак Бодлер, пак във връзка с играта между етическо и естетическо. Да. Като какъв казва самия Бодлер. Поезията, ако само малко се опитаме да се вгледаме в себе си, да надникнем в душите си, да извикаме възторжените си спомени, няма друга цел, освен самата поезия. Ако поетът преследва нравствена цел, поетическата му мощ отслабва. Поезията не може, освен под угрозата на загиване и упадък, да се отъждестви с науката или морала. Тя няма за обект истината, а единствено самата себе си. И въпреки това, нали, виждаме в Дориан Грей как не е точно така. Ами категорично не е точно така. Не е калокагатиен Дориан Грей. Да. Не е отвъд доброто и злото. Не е отвъд. Но не в начинския смисъл. Ами ще можем да го категоризираме като декадент. Като декадент и трудно можем да го... като... Толкова мустак не трудно може да мине за денди. Толкова много мустак. Подгизнал от... Как беше? От рейнски мъгли и Вагнерова музика, както пише Хайнрих Ман. Мустака. Но по-скоро е декадентски мустак. Смисъл, той се взимал се... Но е декадентски мустак, точно така. Точно така. Аз в интересността исках там да задълбаем още една идея. Смисъл, има ли някакви други проявления, които не са проявления на естетическото при него, а на вкусовете, интересите? Нали, смисъл, тези хора дали са употребявали... Примерно ние започнахме днескашния ни разговор с по, нали, едно перфектно оформено парче сладък карамел с серия други вкусове, неща и така нататък. Тоест, те има ли си някакво много по-специално отношение към храна или към някакви конкретни предмети или към, някаква, към някакво изкуство, което те да придобиват. Тоест, има ли някакви неща, които вече ние асоциираме с декадентство? Не, в смисъл, нещо, което е в някаква крайност. Категорично. Категорично. Колекциониране на красиви предмети, на азиатски предмети. Уайлд го прави непрекъснато. Дрехи. Дрехи-реплики. Той се облича като ренесансов, като не знам какво. Шивачът му е някакъв виртуоз просто, нали, който му ще е такива неща. Храненето. Ако четем романа на Юисман, на Опаки, или както някой предпочита да го превеждат, против природата, там също имаме едно вманячаване в детайла, в начина по който обзавеждаме жилището. В... скъпоценни камъни, това, което и при Уайлд виждаме, изреждането на берили, топази, хризопази, което е много досадно за четене всъщност.
Той има костенурка също, на която инкрустира диаманти в корубата и седи и се съзерцава върху килима, който е донесен от Марокко, Персия, примерно, да, или от Персия. Да. И така нататък, и така нататък. Така че има го това вманячаване в веща, в притежаването, в колекционирането, което е също такава форма на незрялост. Аз, между другото, си мислих нещо друго. В Рембо имаше един много симпатичен израз в алхимията на словото. Ето какво казва той. Безпорядъкът на моя дух е свещен. Аз станах баснословна опера. Видях, че всички същества имат фаталността на щастието. Действието не е живот, но само начин да се изразходва сила. Едно раздразнение. Моралът е слабост на нисшия мозък. Чули сте мене? Да, да, за мене говоря. Да. За такива като само... мене. Да. По-скоро, не за мен. Питам дали си чува. Пиша се. Говорим за такова съвсем тенденциозно... Един негов израз има за една, той говори за непрекъсната младост и пубертет. Аз казва, искам да съм този непрекъснат пубертет, нали, какъв е точно израз в френски оригинален от времето на Рембо, да го преведат като пубертет. Чуваш сега, но... да тебе знам. Сега ще за пубертет. И си мислих, колко е интересно това. От една страна го определят като старост на тази цивилизация, нали, този упадък. От друга страна това са хора, които казват, не, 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 ние сме млади, ние сме пубери, ние тичаме по Европа с надървените си млади желания и се любим един друг и пишем сонет за ондам, къде си вкарваме надървеното младо желание, защото има такъв сонет, който пишат Рембо и Верлен. Данчо Евтимов го преведе великолепно преди време, няма го в официалните събрани съчинения. Пишат ни такива неща, по-детски се забавляват, по-детски неистовство. Старчески пубертет. Може би някакъв старчески сатириазис, като че ли, знам ли, да. Но и се замислих за онова прословото клише на Кант, Фуко за излизането от непълнолетието. Това просвещението? Са хора, просвещението. Това са хора, които са толкова просветени всъщност, че в един момент знанието е една самоцелна игра, която ги връща в една младост. Те искат да играят, те искат да са млади. Сега оставай да. Ако съм романтист и съм все пак приятел на тези хора, ще кажа, че са като Икар. Те се вървят към светлината на просвещението и изгарят нея. Но едва ли толкова се. А те всъщност имат ли такова усещане за себе си? Те сигурно имат, че са носители на някакъв. На някакво просвещение. Имат ли такава претенция, защото това веднага някакси набира, противоречи някакси на липсата на цел, защото ако наистина ние кажем, че в тях те просвещават с поведението. Не мисля, че имат. Нали? Не мисля, че имат подобни амбиции. А добре, нямат амбиции, нали, за нали, билото разпространение, нали, на някакви такива просвещенски идеали и така нататък, или не целят да има повече като тях, то тогава просто ако си представяме свят, в който има само един, който е денди, или примерно има плюс безкрайно за тях, който е по-добрия свят. Той, където има само един и това е той. Категорично. Да. Категорично, защото другото би било някаква форма на унификация, от която те бягат. Те в крайна сметка бягат от точно от масовостта, от еднаквостта. И това са някакви пробиви, такива някакви разрези, като никак не е случайно това вкопчване в изкуството. Те наистина считат, че това е вертикала, който те изважда отвъд купчината тор, нали, която се нарила около нас. Но това има само стойност, когато има купчина тор. Така ли? Тоест, ако си представяме, че всички са с това ниво, този стандарт, те не биха предпочели това нещо. Вероятно не биха го предпочето и биха били нещо друго. Вероятно щяха да ядат чесън и да ходят и да смърдят и да се оригат. Не знам какво ще е. Вероятно това щяха да правят. Да. Докато нали, те се вмънечават на тема парфюми. Wild, Бодлер има за колко стихотворения за парфюми и така нататък. Но да не забравяме и, че Бодлер има стихотворението Мършата, в което такива детайли описва един разлагащ се труп на кон, един топъл след обед, който се движи като жив парцал от личинките по него. Куче идва, откъсва един фрагмент от него, бяга. И той в този момент със своята любима и той накрая се обръща към нея и казва: и ти ще станеш нявга като този труп, любима моя.
И единственото, което ще те спаси, ще спаси нашата разкапана любов, е това, че аз пиша това стихотворение за теб в момента. А, това брутално. Те са толкова... Това вече е просвещенец. Да. Е брутално. И не става само с възраждане, трябва просвещение, да, да си го кажем, да, включително за, за да, към тук и сега. За следващия проект. Не може само политически с просвещение. Да. Просвещение си трябва. А добре, всичко това не е, защото ние си обещахме, че влеземе в тази на пръв поглед странна тема, нали, свързана с дендизма. Може ли и било ли е употребено всъщност от масовата култура, от капиталистическия начин на, на гледане на света, защото реално това може да се продаде като нещо, което всеки иска, нали, реално може да се компрометира до, до, до нещо, което аз правя благодарение на парите си, поради тази причина наистина се оттегля, излизам от тази каша на останалите, които нямат пари. Тоест това може да бъде и някаква демонстрация на материалност, която може да излезе изцяло от естетическото и да влезе, нали, така се каже, съвокупно в икономическото. Само по себе си, да, такава тоест, демонстрация. Може ли да, може ли да намерим, да, някакъв такъв преход? Някакви хора, които... Примерно Илон Мъск. Има ли елементи на дендизъм? Денде ли се? По различен не начин, се, безспорно. Ми не го виждам. Не, абсолютно не мисля, че не. Добре. Но ако приемем, че дендизъм е дизайнерски, опаковачен, той се денде през дизайна на колите си, на, примерно, там, да, ето, летящите си апарати, не знам, различното... колекционерството, да, но той е друга опера като че ли. Той е пак някаква такава инфантилност, някаква... Абсолютно инфантилност. Някакъв анален период, надина, ага, както, да, да, ще каже Фройд. но тук по-скоро вече говорим за декаденство. Не, не толкова за, да, дендизъм. Дендизъм някакси той обобщава и... много различни поведения. Тук фани капитализма почва в упадък, така че ясно, че дендизма в капиталистическото общество е декаденство. Да. Това, че го дестилира до мода... Да. Нали, го прави повече дендиски, даден феномен. Да, аз имам Toyota, в смисъл не Toyota, ми там една кола, която аз карам, защото е я, нали, електрически, това, онова, нали, смисъл, де знам, дали, в някаква степен тази демонстрация, той е повебля, нали, това демонстративно потребление, нали, реално, което при, по-скоро го има при дендизма, нали, но по някакъв начин пак обезсолено, защото, нали, новото лустро го търкам, за да стане старо, но това е някаква, нали, със сигурност е някаква перверзия на потреблението, което е много, да, много капиталистическо, бе, честно казвам. В смисъл, не мога да повярвам, че не може да направим паралел с начина, по който, нали, някои хора демонстрират богатствата си, нали, но не повеблен, а, нали, някакси... с една доза естетизъм, т.е. с една доза, една порция от това, че аз съм по-различно от другите. Те също имат пари, ама аз имам по друг начин същите тези пари. Нали, и даже никакво усилие не полагам, нали, да ги... Да ги... Те знам, струва ми се, че е възможна аналогия, макар че, разбира се, това няма нищо общо с това, за което говорихме, но като че е някакъв негов субпродукт. Нали, може би феномена свободно време. Това са хора, които имат свободно време. Добре. И които не са ангажирани с... Те не са впримчени в процеса на производство. Точно така. Не са от класите. Не даже не са и от, по никакъв начин. И управляват капитала. Дори, даже не са и капиталисти. Точно така. Да. Дори жеста на Бодлер да се откаже от наследство, от богат баща и така нататък, е много анахорецки такъв. Много Христосов, нали? Защо не го обича Рим? И той казва, хвърлят, ти си богатството, т.е. няма да плащаме данъци. Еми, това е. Не, окей. И тези хора на какво плащат данък? Няма на какво да плащат данък реално тези хора. И в този смисъл, да, те са периферни, те са, те са анахорети, но такива, тези дето са близо, не са еремита в пустинята, колкото съм сам седи, никой не го вижда. Има, на покъс. На покъс. Симон Стълпник, но долу под стълба е пълно с хора, които се молят и виждат как, като ти падна от раната ларвата там на мушицата си, вкарваш обратно, да е грешната ти плът, но театъра има публика. Да. И тези са същите. Перфиден аскетизъм. Те рано са така наречените gentlemen of leisure, нали, оригиналните. Тоест те са, залагат точно стойност върху това да не си заед с неща. И между другото, такива вече хора имаме. Защото това, да, което, не си заед с нищо. Да. Това, към което ти клонеше, нали, повече отива в лукс и, нали, златни неща, Louis Vuitton, мамата си страха и така нататък. Докато част от това нещо може би живее на някакви други места. Нали, способността да си
да си отделен от необходимостта на злободневното да отидеш на работа от 9 mm-hmm. до 6 и да си я всрещи като mm-hmm. тук присъстващите най-вероятно. Тоест, mm-hmm. Тук може би някаква, не съм сигурен, че е правилния аналог, нали, но някаква форма на инфуенсърство. Точно това да си мислих, тиктокъра, който показва как си слага очната линия да. И си изкупва веждите, да. Нали? Защото инфуенсърството минава точно през някаква именно, визия. Минава през, има много видове, естествено, ти може да си инфуенсър, който се занимава примерно с готвене и така нататък. Да. Но ако си инфуенсър през визията си, през. И има много такива, естествено, и покрай Инстаграм, mm-hmm. и такова, нали, просто много красиви жени, които правят неща. Какви неща правят? Никой не пука. Нали, имат чанта, завъртат се феноменално. Да, нали? Не правят друго освен себе си, освен точно. Собственото си поведение и собствената си визия. Да. Едно към едно, това е. Нали? Да. Той си мога. Е и изкарват пари обаче. Неодендизъм някакъв да. В тиктокърски. Но те са много разслоени вече като видове стилове, докато тук звучи като нещо, което към което е много по-лесно да перечислиш, като видиш сета от дрехи. Така. Те са това. Точно така, да. Докато, по-просто е било обществото. Някакси да. По-еднотипно, докато сега е. Просто разнообразието и достъпа до различни видове първо технологии, с което да го направиш това нещо, дрехи, нали, места, нали, любимото ти пътуването, знаеме там твой антикапиталистически наратив, че е пътуването ужасно. Да, да, смисъл да говоря. Да. Не, аз искам просто да ти сипя малко. Са, много малко се хапа в този епизод и хората ще се чуят какво става. Нали, да. Си... Нещо, ме дендем. Дендем, да, да. Без емоции, ние сме отвъд това разговор. Да, покер фейс. Малки чаши да бяхте. Как се дигат силно си. Как се дигат чаши. Боже мой. Дебелост. Сега ще дойде момчето. Да пия. Пий ми тук. Пий ми са. А кога ще направим връзката, чакам аз, между дендизма и дауизма? А, кога? Има ли такава връзка дауизма? Защото и там е така, трябва да излезе от самсара, от този порочен кръговрат на живот и не, трябва да се отделя от тази лъжа, в която ме вкарва реалността. И едновременно с това обаче, разбира се, аз може би виждам къде е разликата, не, задавайки въпроса по-скоро риторично, не, все пак те са толкова вкарани в самсарата, че нали, няма на къде, но едновременно с това претенцията е дауистична някакси. И ако е подобно? Важен пътя, а не къде отиваш, да. Къде стигаш, т.е. нали, ако аз изляза да се разходи с костенурката си, наистина няма значение къде ще стигна, да, защото е ясно, че никъде няма да стигна. Много дауиско. Просто е важно да направя 10 метра с нея и да ме видят, да. Нищо повече. Така че дауизм. Много дзен, да. Не? Ми не случайно точно през тези течения вече декаденти, естетици, прерафаелити дори и така нататък, ще влязат точно азиатските той Шопенхауер, по някакъв начин стилове на рисуване. Да. Първи илюстратор на Уайлд Обри Бирдс. Mm-hmm. Той изцяло копира японска и китайска техника на рисуване, гравюрите, тези графики, които прави. Но там е доста минимализъм. Нали, много минимализъм, да. А т.е. в този тип изкуство, което ти спомена по-в началото на разговора ни, който беше в Англия, то е по-скоро клони към минимализъм или? Минимализъм от гледна точка на фабулно развитие и случване и динамика, но иначе пък на моменти една барокова, дори рококо пишност на детайлчета. На детайлчета. Да. Момчета, ще ви оставя само за половин минута, има много важна корекция, която трябва да направя. Нали? Вие може да продължавате, извинявам се. Това корекция ще прави. Това ще остане, това ще остане в записа, така че. Гледай ги, корекция ще прави. Чашите ще смени. Ага, ясно. Да. Този дауизъм, претенциозен дауизъм, някакси не знам дали може да го вкараме през Шопенхауер, защото знам, че той е свързан по някакъв начин с тях, нали? Или тази връзка не е толкова дебела, така да се каже. Имаш ли поглед върху това? Вероятно ги е поназнайвал, но те него не. Дълбоко ага. се съмнявам да са поназнайвали. Mm-hmm. Никъде не пробиват податки на запознатост с някаква философска тенденция към този момент. Точно не се свързват с философия, не се ангажират с някаква... Категорично. Макар, че ние от Кант можем да изведем целесообразност, без цел и така нататък. Като абсолютно...
естетически дендиски жест. Mm. Категорично. Но те ще го спремат като агресивен жест прямо себе си по-скоро. Бога ми, някой от тях да чете Кант. Страхотия, да. не мисля. Не мисля. Звучи като дебела работа. Дебела книгата е дебела. Критиките са дебели. Не, едната беше тъничка. Практически разум май е тъничка, но точно от нея пък няма какво да вземат. Така че не мисля, че има такъв тип афинитет към философия. Тежка философска подплатеност. Някак са по... Абе, играят по повърхността. Да, играят да, по повърхността. Да. Можем да си пуснем паралели колкото искаме, но... но на тях не им пука за това. Никак за тези паралели, които пускаме. Никак не е случайно, че двамата големи от късните вече, Уайлд и Ницше, не прекрачват в 20 век. И двамата умират 1900-та година, когато пък ще излязат едни базови текстове, като текстовете за смешното на Бергсон, Сънищата на Фройд, 1900-та година. Някак ще си остане 19-вековата цялата тази много приказна игра, много красива игра, много интересна, дълбока. Там може да се рови до безкрай. Аз си го позволих този един месец, откакто ме поканихте за този разговор да рови, и наистина изрових изумителни неща. Искаш ли още нещо да ми прочетеш така? Последен шанс в нашия... Там, между другото, ще е отлично така да завържем епизода. Ами, пак... Заслужава се. Да. Пак Бодлер по повод на Цветя на злото, нещо, което пише той сам. Тази книга ще бъде петно върху целия ви живот, ми предсказваше още в началото един мой приятел, който е голям поет. Но аз имам един от ония щастливи характери, които извличат наслада от омразата и се гордеят с ненависта на другите. Сатанински страстното ми влечение към глупостта ме кара да откривам особено удоволствие в метаморфозите на клеветата. Чист като хартия, умерен като водата, тук много дало става всичко. Именно. Склонен към благоговение като причестяваща се дама, безобиден като жертва, аз няма да бъда нещастен, ако мина за развратник, пияница, безбожник и убиец. И съвсем за финала. Мечтая за абсолютна почивка и дълга нощ. Течност, не съдържаща нито жизненост, нито смърт, нито възбуда, нито небитие. Да не знам нищо, никого на нищо да не уча, нищо да не искам, да не чувствам, да спя и пак да спя, това е сега единственото ми желание. Желание подло и отвратително, но искрено. Това между другото е великолепен финал. Бодлер е великолепен. Във всяко да ходим към дългата нощ. Нали, и чакам дългата нощ, чакай се. Да, Ники, благодаря много, че сподели с нас. Благодаря за поканата. Това последното беше цял нов разговор, всъщност. Да, да, да. Само последния фрагмент. Абсолютно, абсолютно. И надявам се, благодаря за малко, това вече чаша, да, отговаря на това, естетическите изисквания. Да. На това бих могъл да подрежа 2-3 рози в двора си сега, като се прибира. Ами, добре, в такъв случай да благодарим в такъв случай на нашите зрители и слушатели, че бях с нас в нашия разговор с много, много допълнителни материали този път. А много ще се радвам, ако успеш да ги споделиш с нас. Като ще изпратя всичко с удоволствие. Да, бихме ги ползвали правилно като референция в последствие. Също така, ако нашия разговор ви е бил интересен и бихте искали да има повече от този тип, може да го адресирате на нашата Facebook страница RatioBG, също и в Instagram RatioBG, или ако сте някой от нашите патрони, може да го направите в нашия Discord сервер. Ако пък искате да ни подкрепите под една или друга форма, най-очевидният начин е, нали, да споделите на ваши приятели за нещата, които правим, да си купите билет за някое от нашето събитие, или да ни подкрепите на ratio.bg/support. Благодаря, че бяхте с нас и на следващия път.